Намираме се на представянето на новата книга на Елица Виденова "Тази есен е лятно момиче". Здравейте! Днес представяте новата си книга. Коя поред е и как дойде идеята за нея? Аз си мислех, че след първите 7 книги няма да има повече, но минаха 7 години и се появи 8-та. Тази есен е лятно момиче е 8-та ми поетична книга. Представям я тази вечер пред варненската публика, защото исках тя да проходи към читателите си първо във Варна и то не къде да е, а в концертното студио на Радио Варна, което в продължение на няколко години беше не само мое работно място, то беше и мой дом. Аз много обичам това радио, много обичам колегите, които работят в него и затова благодаря за гостоприемството, защото тази вечер ще посрещна гостите си отново тук. У дома. У дома? Да, у дома. А как се роди идеята за заглавието? Заглавието винаги идва най-трудно, почти във всички книги. Това заглавие си дойде заедно с така нареченото програмно стихотворение, което се намира на последната корица и то се нарича "Автопортрет". Има един стих, който препраща към това заглавие и някак естествено този път се получи заглавието на тази книга. Иначе много ми помага редакторката ми, която от години е поетесата Камелия Кондова, която ме познава толкова добре, че понякога по-добре и от мен знае какво заглавие да сложи на стихотворение, когато аз се колебая. Колко стихотворения са включени в книгата и кое е първото, което поведе всички останали? Стихотворенията тук в този сборник са точно 30. Трудно ми е да кажа кое е първото, защото те са писани по различно време през тези 7 години, когато не съм издавала стихосбирка. Но някак си аз усетих, че трябва да бъде първо, на първа страница, стихотворението "Молитва", което тази вечер публиката ще чуе поднесено по интересен начин, но няма да издавам какъв. Който дойде, ще види, ще разбере и ще чуе. Има ли символика в числото 30? В числото 30 има много символика, но аз по-скоро търся символиката в числото 7. Защото едва ли е случайно това, че след 7 книги бях решила да не правя нищо, че минаха точно 7 години. Защото числото 7 е сакрално, както знаете. 7 са дните от седмицата, за 7 дни е сътворен света, 7 са чудесата на света, 7 са цветовете на дъгата и още много друга символика можем да намерим в числото 7. И аз предпочитам да я търся там, защото за мен то символизира все хубави неща и мисля, че съвсем не случайно на 7-та година се появи поредната ми нова книга. Защо точно есен е избран от сезоните? Защото аз съм в есента си. Но не спирам да вярвам, че когато човек има енергия, когато предпочита да се усмихва на света около себе си, може да намира лято или пролет във всички сезони, в които живее. И аз пожелавам на всички да успяват да правят това. Да намират своето слънце, своята светлина и своята топлина, не само през лятото, а във всички сезони. Това е посланието, което искате да получат читатели? Това послание ми хрумна сега, докато си говоря с вас. Иначе, ако трябва наистина да формулирам някакво послание, защото аз мисля, че всеки, който чете тази или която и да е друга книга, намира нещо свое в нея. И това какво е искал да каже авторът не е чак толкова важно. По-важно е какво усеща и какво чува, какво прочита и намира за себе си, дори между редовете читателя. Затова избягвам да обяснявам какво съм искала да кажа. Предпочитам всеки от тези хора, които ще отворят книгата, да усетят нещо свое, да намерят нещо свое. Иначе, ако трябва наистина да формулираме послание, нека то да бъде да не пускаме момчетата и момичетата от себе си, независимо в какъв сезон се намираме. И какво предстои?
Нова книга, може би? Чакайте малко, нека тази да проходи към читателите. Аз си пожелавам пътя и към читателите да е кратък, но да е дълъг живота и в сърцата им. Тепърва предстои да видим. Тя от вчера вече се намира на щанда на издателство Академия Знание, на което много благодаря, защото в някакви много кратки срокове успяха да се справят с издаването, за да представят книгата на Коледния панаир на книгата в НДК в София. Но все пак на живо пред публика за първи път тук във Варна. За тези, които не са във Варна, могат да я намерят до 14 на Коледния панаир на книгата на щанда на издателство Академия Знание. Живот и здраве през януари, някъде след средата, когато отминат всички вълнуващи празници, имени дни и така нататък, ще имаме и софийска премиера, защото и там имаме много приятели, които искат да се срещнат с книгата и с мен на живо. Там се надявам вече и Камелия Кондова да успее да дойде. Когато заедно с нея правим нещо, то винаги се получава интересно и никога не е едно и също. Винаги изненадваме с нещо. Благодаря ви, пожелаваме успех. И аз ви благодаря много за вниманието. Благодаря. Може ли една снимка?